какво става хардкрафтери? Това е томбола за, да знам, значи за 5 диаманта, да кажем, да, 5 диаманта и да кажем 2 Diamond Armor, един, сега ще ви кажа какъв диск, само да го намеря. Дали беше тук, не съм сигурен, не. Да, там беше. Боже, за какъв лак. Ето, това е диска. За този диск, за 5 диаманта и 2 Diamond Armor е томболата. Значи ще определя дата, ще напиша кога ще се гласувам. И нали там ще го изтегла от random.org. И това ще е от този клип, то няма какво повече да е. Довиждане от мене. Всъщност ще видя, може да преценявам на момента кога ще, как да го кажа. На момента, примерно, мога да спра томболата, но ще видя, може да дам и дата. Чао!